да отиваме в Раковски, където е най-голямата католическа общност у нас. Там е Благой Бекриев. Благо здраве и весела Коледа! Добро утро от Раковски и честито Рождество Христово! Намирам се в най-голямата църква в града Пресвето Сърце Исусово, която посреща тази Коледа с уникална по размерите си Витлеемска пещера. А знаете, в Раковски живее най-голямата католическа общност над 20 000 души. До мен сега е отец Младен Плачков. Добро утро! С какво тази Коледа е по-различна за католическата общност? Добро утро на всички и честито Рождество Христово! То е различно като всяка година от всички останали, защото ние сме различни. Ние се променяме във времето и то постоянно. Въпреки, че дните на годината са 365, не винаги ние сме еднакви, не винаги ние сме същите от миналата година, защото ако Христос е центърът, ако това събитие е центърът на християнския живот, ако мога така да се изразя, то ние зависи какво сме вършили, как сме живели, на какво сме се надявали, в какво сме вярвали, сме по-близо или по-далече от този център. Затова всяко едно голямо църковно честване е различно от миналогодишното. Тук са и децата облечени като пастири, ангели. Каква е тяхната роля? В нашия град има много добре развита самодейна дейност и ние опитваме по всякакъв начин да привлечем децата към нея, защото вярата не е само въпрос на концепции, не е само въпрос на идеи, но също така и на участие. Един християнин живее вярата, участвайки в неето. Това е един начин децата да участват, да разберат нещо за вярата. А в съседното село Житница тържествено посрещат Рождество Христово с първия в България електронен орган, който е дарен от местен жител. Как там жителите, католиците посрещат Коледа, разказваме сега. Сега завиваме сърмичките, почти сме готови. Подготовката за Рождество Христово в дома на семейство Чълъкови от Пловдивското село Житница е започнала от рано сутринта. За католическата общност е важно да посрещнат празника с най-близките си около трапезата. Затова днес семейството очаква възрастните си родители и роднини от чужбина. Задължително ще има една питка на трапезата и ще приготвя свински пържолки, задушени с вино, гъбки. Семейството спазва традицията на всяка Коледа на празничната трапеза да присъстват немски домашни сладки, които Катя е научила да майстори в Германия, където е работила 16 години. Тук са кокосови стърготини, имаме ореховки, смелен орех, другото са смелени бадеми, с кафява захар всичко се правя. Тайната на всичко е, че се прави с много любов. В подготовката за празника се включва и мъжът в семейството. Аз главно се включвам с мезетата, обичам да режа луканката по-вдебело. За 9-годишният Петър, който с вълнение очаква своя коледен подарък, празникът има специално значение. Смисълът е раждането на Исус Христос, за да ни направи нас хората по-добри, светът да направи по-добър и всичко и да ни научи как ние хората да правим само добри неща. Освен за Петър, тази Коледа е по-специална за всички в Житница. Храмът ще бъде озвучен от нови орган, чакан от вярващите с години. Нещо, което сме мечтали от много години да имаме в нашата енория. 28 регистъра има. Интересното е, че в този инструмент имаме камбани. Църквата посреща празника и с новата статуя на Дева Мария, която се спуска от купола на храма. И Рождество Христово е празникът на Божията любов към хората. Като всички католици и семейство Чълъкови ще се отправи днес към църквата за рождественската литургия. Тази Коледа се пожелавам само да сме здрави. Да не губим никой от семейството, никой от близките. Само здравето ми е важно. Всички хора да бъдем малко по-добри, да правим по едно малко добро всеки ден. И по този начин аз съм сигурен, че доброто се връща при нас.